Програма Христо Ботев. Уважаеми слушатели, най-младата българска певческа формация Музикална лаборатория за човека, създадена от диригента Йордан Камджалов, съвсем скоро ще отпразнува първия си рожден ден. Как звучи само? Изключително ми е приятно да посрещна в студиото гостите маестро Йордан Камджалов и Даниела Найденова, наша колежка, която освен това пее във формацията и е известна също и като ангелският глас. Благодаря за представянето. Здравейте! Здравейте! Какво се случи за тази една година? Много ли е, малко ли е това време? Знам, че работите много така сгъстено, наситена ви е програмата и сигурно имам интересни неща да кажете. Докъде стигнахте в вашите изследвания, проучвания, търсения и какво следва от тук нататък? Първо, много благодаря за поканата. Много се радвам отново да бъда гост във вашето предаване. През тази година в Музикалната лаборатория за човек изминахме един дълъг път, осъзнавайки, че сме в самото начало на един безкрайен процес, като успяхме да пробваме и да тестваме редица форми за задълбочаването на интерпретационното изкуство и на това как да свързваме звука с нас и как да слагаме себе си в звука. Това беше едно търсене на едни механизми и на едни принципи, които тепърва ще трябва да напипваме, защото искаме да стигнем до нещо, от което нямаме форма или кълъп, която може да вземем и да прекопираме, защото ние нямаме никаква амбиция и желание да създаваме хор, а нещо, което да съществува като един звуков организъм, ако може така да се каже. И ние сме длъжни да минем през много грешки, през много пропуски, което е неизбежно, когато човек иска да напипа нещо качествено ново. Тоест, това беше една година на търсене, напипване. Мисля, че имаме първите плодове, от които аз съм извънредно доволен и благодарен на нашите невероятни приятели, които участват в състава. Но живеем и работим с нагласата, че път е безкрайен. Всъщност, идеята ви е да създадете нов певчески модел, нали така? Да, по-скоро може би нова форма на отношение към звука, към човека, изобщо към проявата на човешката емоция, на човешката мисъл, на човешката душа. И в тези търсения през цялата година сигурно е имало много щастливи моменти, може би и леки разочарования. Творческият процес е безкрайен, както знаем, и крие много изненади. Точно така е, но ние имаме само един девиз, който е работа, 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 и за тази работа да стои едно огромно вдъхновение, един огромен стремеж към съвършенство. Ние знаем, че то не може да бъде постигнато, както цветето никой не може да израсте до слънцето, но слънцето е един добър повод за растеж. Ние не искаме да достигаме нещата, но ние искаме да се движим твърдо в тяхната посока. Дани? Аз бих добавила към това, че ние сме се устремили към Еверест и знаем, че трудно се стига до там, но пътят е съпроводен с много лични и общи приключения, с едно себеоткриване, себеразкриване, което е най-така приятната част на творческия процес. Обогатявате ли състава през тази една година? Всички ли издържаха първо на темпото, на изискванията? Ние възпитаваме ежеседмично в нас една още по-голяма самоизискателност, самокритичност. Това е нещо много, много възлово. Много е лесно човек да се облегне на едни резултати и да каже, че е доволен, но това е свързано с неразбиране на мащаба на задачата. И този Еверест, който преди малко каза Дани, е един Еверест, който е вътре в самия човек. Всеки един от нас носи този Еверест в себе си. Да достигнеш до една точка в себе си на резонанс между своя емоционален, мисловен и технически вокален свят е фактически целта, защото имаме хора с невероятни гласови данни, имаме хора с невероятни емоционални данни, хора с невероятен интелект и артистичност. Но истината е в съчетанието на тия три неща, този триъгълник. В крайна сметка, ние подчиняваме себе си на един супер идеал. В крайна сметка, изискванията на най-върховната проява на изкуството изисква, така да се нарече, свръхчовеци. Ние не сме свръхчовеци, но ние
мечтаем за тези октави на изкуството. В крайна сметка изкуството изисква свръхпластичност емоционална, свръхпластичност интелектуална и свръхпластичност вокална. Тези три неща правят идеала. Тоест, няма нужда да сме винаги от всичко доволни, но е важно да не забравяме посоката. А това, че ръководите състава от разстояние, явява ли се проблем в някой момент? Това има както своите преимущества, така и своите недостатъци, но не си омръзвате. Няма как да си омръзнете. Но в състава просто имаме просто невероятни хора. Самата Даниела Найденова е в момента тук, на която винаги разчитам изключително. Но Майя Василева е централната фигура, която тя е много по-важна и от самия мене. Това е човек, който абсолютно се е идентифицирал с задачата, с проблема, с предизвикателството, с мечтата за един състав, който нито иска да се движи в познатата форма по отношение на хоров апарат, нито в познатата форма по отношение на репертуар, нито в познатата форма по отношение на репертуар. Това са неща, модели, които ни трябва да извадим и да произведем от самите себе си. Затова напипването и грешките са свързани точно в този стремеж. Така че, ако с това безкрайно разбиране всеотдайност, което ние всички получаваме от Майя Василева, мисля, че унази гаранция, за да може това нещо да се движи напред, въпреки че аз сравнително рядко съм тук, но това са толкова отговорни и сериозни хора. Аз се чувствам абсолютно сигурен. След малко Дани ще разкаже как върви процеса, когато маестро Камджалов го няма. Другият повод, по който сте тук, са първите студийни записи на формацията. И тази вечер слушателите ни първи ще могат да чуят 3 от тези записи. С кое да започнем? Пожелахте Мизерере. Аз съм изключителен почитател на предкласическата музика и работихме Мизеререто от Лоти. Мисля, че там има една хубава заявка за докосване на тези пластове. Лично аз намирам огромна разлика между първото появяване на формацията на българска сцена. Това се случи в Търговище. Там беше премиерата на музикална лаборатория за човека. На международния фестивал, да. И сега тези студийни записи, кога ги правихте? В края на миналия сезон са направени. Тоест, това са някъде 9 месеца след създаването на състава. И мисля, че за всички е очевадно, че това е един огромен скок, който е направил от самото начало през първия си концерт до първия си звукозаписен материал, този състав.
Тоест това беше една 9-месечна бременност и тези записи, които днес чуваме, е детето на музикалната лаборатория след 9 месеца. За мен лично това е нещо изключително трогателно. Даже мене много ми харесва тази музика, като я слушам, но не искам и да я оценявам, защото една майка винаги си харесва детето. Крайно трогателно е това, което се случи през тия месеци. Аз мога да бъда само благодарен. Наистина откърмено с много любов на всеки един от състава, с много любов и много лични преживявания и влагане вътре в всяка една нотичка, както се казва, че един майстор вгражда себе си в чешмата или сградата, която прави майстор, архитект или строител, така по някакъв начин всеки един от нас мисля, че е успял да вгради себе си в целия материал, който учихме, но най-вече в тези пиеси, които сега можем да представим с така огромно удовлетворение за изминатия път. Да, удоволствието от музицирането се усеща. Още от първия тон, когато чух тези записи, ти ги донесе Дани, наистина така останах изумена и изключително приятно изненадана, защото в крайна сметка целта на един състав е да се развива, да върви напред, да показва своето творчество. И кога ще го видим на софийска сцена? Или пък на други места из България? Нашите планове са много ясни и те са свързани с много работа. Искаме да работим, както каза Чайковски, и на първо място ние да сме доволни от себе си, защото ние сме може би много по-критични от която и да била публика. Искаме да сме сигурни, че не сме направили нито емоционален, нито интелектуален, нито технически компромис с звука. Нашата мечта е този триъгълник да бъде звуково етаблиран в своята хомогенност. И в момента, в който сме готови, ще излезем. Но това, което търсим и това, което искаме да възпитаваме в себе си, в състава е да сме изключително будни, активни, свободни, творчески и концентриране на всяка една репетиция. Репетицията да стане най-интимния, най-съкровения, най-важният процес, като концертите просто да бъдат едно прекъсване, бих казал, на репетицията, където да споделим плодове. И ако тези плодове са красиви, дай да ги споделяме. Но тя музикална лаборатория за човека и 99,9% от нашия живот в период ще мине в лабораторната, т.е. в репетиционната среда. Ние искаме да издигнем работата и репетиционен процес в култ. Оттам нататък всичко останало е последствие. Знаете ли какво ми направи много така интересно и леко шокиращо впечатление, докато ви слушах сега? От една страна знам, че вие сте безкрайно критичен към всичко, което правите в изкуството, в музиката и може би това е една от причините за тези толкова хубави резултати, които имате. От друга страна се радвате наистина така с една чиста детска радост на това, което чуваме като резултат. Къде е пресечната точка? Пресечната точка е да сме благодарни, будни и реалистични относно това, което може да се случи, от максималното, което може да се случи за единица време, не забравяйки крайната цел. Аз мога да отговоря и за себе си, кое е моята така главна притегателна точка към този състав, именно онази идея, която искаме да постигнем всички за огромната радост от това, което правим чрез звука и чрез музиката, защото именно така се усещаме ние самите живи и всеки един звук, който произлиза от нас, може да бъде оживен. Точно тук е момента да прозвучи песента на Петър Дънов, която може би най-приятно ме изненада, защото разликата между първото изпълнение в Търговище и този студиен запис е огромна. Наистина така е. Може би е важно да кажем, че това ще бъде световна премиера. Музиката е на Петър Дънов, обработката е на Йордан Камджалов, а драматургията е на музикална лаборатория за човека.
В този финал на Житното зърно се достига до едно състояние, за което винаги съм мечтал, винаги съм искал да го чуя някъде. И когато този звук така се оформи съвсем спонтанно на една репетиция на музикалната лаборатория още през зимата, миналата зима, бях толкова шокиран и радостен да чуя, че един звук, който съм сънувал някъде в себе си, че успях да го чуя навънка. И много се радвам, че приятелите от музикалната лаборатория успяха да ми подарят едно такова преживяване. Дани, може ли малко в кухнята на музикалната лаборатория за човека да ни въведеш как се постига такъв резултат? Това усещане за музика да се пресъздаде, как се получава? Първо трябва да имаш една идея, да си вдъхновен от една велика идея. След това е нужно да имаш вяра в собствените сили и да имаш съратници, които да ти помагат да вървиш в същата посока. Но естествено трябва да имаш любов към самата музика и много желание да се самопредизвикваш и да се саморазвиваш. Естествено дисциплина и ред подобни неща. Как ще отпразнувате първия рожден ден? Много важно събитие. С работа и с радост. Както винаги, това не е девиза на всяко едно занятие. Да се работи много сериозно, обаче работа без радост е безплодна. Не знам дали е подходящ момент да кажа, че вратите на музикалната лаборатория са отворени за всеки, който смята, че там може да приложи себе си. Всеки, който смята, че има глас, емоция и мисъл, която би искал да сподели с други свои колеги и със света, ако може така да се каже. Така че всеки може да се обърне към нас, ще бъде чут. Искаме да създадем едно усещане за семейство и човек да бъде бавно приобщаван към едно звуково семейство, което
който не измерва себе си по концертите, конкурсите и фестивалите, в които участва само по репетиционния процес. И не крием, че много врати са ни отворени и покана в чужбина за концерти и така нататък, но това е нещо, което ще почака. Така че всеки един човек, който иска да влезе вътре в един процес и да вложи себе си максимално, да заповяда, нашите врати са широко отворени. И да разчупи стандартите, най-вече, и да избяга от клишетата. Мога ли нещо да ви допълня? Може би всеки, който издържа на това темпо. Защото вие казахте удоволствие и работа. Работата е на бързи обороти и в крайна сметка човек, освен всички тези качества, трябва да има и издръжливост. Когато направиш работата удоволствие или начин на живот, тогава тя не тежи. Тогава тя е песен. Нали? То звучи като клише, но когато ти се радваш, пейки, разучавайки, влагайки себе си вътре в една фраза, музикална фраза, ти всъщност не усещаш умора. Не усещаш, че работиш, ти просто твориш. На финала на този разговор един съвсем обикновен наглед въпрос, без който не можем да минем, защото ето започва нов сезон. Да ви пожелая успех с много хубави изяви, да ви виждаме по-често в България. И как виждате през този сезон музикална лаборатория за човек? Благодарим много за пожеланията. Бъдещето го виждаме по подобен начин. Много работа, още по-голямо задълбочаване, още по-голяма самокритичност, самовзискателност, още по-голям стремеж, още по-голямо всеотдаване, още по-голямо търсене на хомогенност, още по-голямо търсене на разчупване на собствените си граници и ограничения в емоционален, мисловен и вокално-технически смисъл. И много се радваме да достигнем оная форма, в която да може да споделим максимално много красота и дълбочина с хората. Дани, за тази една година засили ли се интересът ти към формацията? Определено. Ходиш редовно на репетиции, приятно ти е, това си личи. Да, и мога да кажа, аз споменах по някакъв начин, че за мен е много важно, че намерих едно място, в което мога да проявя така дълбоко търсени от мен преди време идеи и да ги споделя с останалите в групата, но именно онзи синтез между идея, звук и чувство и мисъл за мен е много важен, как може да се прояви. Тоест не е онова чисто тоново изкуство, което го търсим да бъде интонационно вярно, стилово вярно. Тук за мен е важното, че освен това нещо, освен този звук, освен този стремеж, имаме да добавим и човешката страна. Да бъде човекът като присъствие именно в това изкуство, като изява. Остават ли неговите мисли, чувства, емоции? Остават ли вратите на музикална лаборатория за човека отворени за всички желаящи? Сигурно не са малко. Вратите на музикалната лаборатория за човека са абсолютно отворени към всеки, който намира себе си в тази идея и който би могъл да я обогати с една огромна, бих казал, емоционално, мисловна и вокална пластичност. Тези три неща, тази пластичност е изключително важна за развитието, защото иначе попадаме в една клишираност, а това нещо е смъртната присъда на една такава идея. Така че всеки един човек, който смята, че може да приложи себе си, е добре дошъл. Пожелайте нещо на слушателите ни. Пожелаваме им да продължават да се наслаждават на вашето прекрасно предаване, да слушат хубава музика, да продължаваме да мечтаем, да продължаваме да работим, да продължаваме да се задълбочаваме. Това, което пожелавам на себе си всеки ден и това, което искаме да упражняваме в себе си всяка седмица в музикалната лаборатория, са универсални неща, свързани с развитието и проявата на самия човек. Това пожелавам и на всеки един. А пък аз им пожелавам да преоткриват себе си чрез музика. Благодаря на маестро Йордан Камджалов и на Даниела Найденова за това участие. Още веднъж ви желая успешен сезон и срещи
които наистина да доставят удоволствие и на нас самите, и на слушателите ни. Сега ще чуем последния студиен запис от трите. Остана Дилмано Дилберо. Да, обработката на Иван Кавалджиев. Лека и спокойна нощ от Веси Йорданова, Станка Домова, Димана Тодорова и от мен Мануела Манчева. Dilmano, Dilbero, Dilmano, Dilbero, cresciti cazze sa di Dilbero, cresciti cazze sa di Dilbero, Dilmano, Dilbero, Dilmano, Dilbero, cresciti cazze sa di Dilbero, cresciti cazze sa di Dilbero, da zati da voce, da zati da voce, da berish, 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 kasakash, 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 pomunigo, popusigo, pomunigo, popusigo, te cazze sali, sali, pipero, te cazze sali, sali, pipero, pomunigo, popusigo, pomunigo, popusigo, te cazze sali, sali, pipero, te cazze sali, sali, pipero.